Според мен един бизнес план е като мотивационното писмо, което пращате, когато кандидатствате за работа. Поне от моя гледна точка като работодател не ме е вълнувало да видя най-перфектно написаното и структурирано мотивационно писмо, колкото да успея добре да усетя човека от другата страна, какъв е той и дали би паснал на нашата организация. По същия начин един бизнес план инвеститорите го гледат по сходен начин. Дали той пасва на тяхната инвестиционна философия и какъв е човека или екипа, който стои зад този бизнес план. Защото една от големите, според мен, заблуди е, че инвеститорите инвестират в гениални идеи. По-скоро те инвестират в гениални и мотивирани хора, които стоят зад една определена идея и които могат да я развият. Дори тази идея да се промени малко. И затова е важно бизнес плана да е отражение на вас и на вашата идея, а не да бъде написан перфектно.